Трето. Мечка. На второ място. Трето. Пето. Сядаме лъвът. Има панда, така че ще го сложа на четвърто. Крава. Десето. Куче. 7. Котка. 8. Кокошка. Така. Не бе, брат, свинята на първо е... Не бе, брат, защо бе? Свинке. Да. Хора. На първо. Добре, девето. Това е пето. 7. Скубидо. Второ. Така. Шрек. Трето. Соник. Четвърто. Да. Не бе. Това е грозно. И 10. И продължаваме с Брейнрот. Ти после ще направиш това с Брейнрота. Кое? Дюнер. Не обичаш картофи, бе? Дюнер. Спагети? Дюнер. Мръдни се, че пречиш. Дюнер. Дюнер с дюнер. Дюнер. Не. Дюнер. Салата. Дюнер. Също така ще си... Не, дюнер. Трябваше дюнер. Добре, отиваме към... Спагетите. Докато не се падне дюнер. Искам дюнер. Ето. Айде. Аз ще направя първото. Рила. Не бе, рила. Така. Бомбини гозини. Бидоси. Ама не, сега това, което ти харесва. Арбе. Далака са турбите. Търпи торопи.